Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Култ. На гости на петия рожден ден на предаването е семейството на актьора Евгений Будинов, прекрасната Мариела и сина им Александър. Сашко, много си сладък. Какво трябва да ще правиш? Благодаря. Цункай вън. Ще ме цункаш ли? Благодаря ти много! Прекрасен си! Ето, нашето предаване стана на 5 години, наколкото е и вашия син. Есента ще ги навърши, да ви е жив и здрав. Кое е най-трудното в първите 5? Ами всичко е много трудно. Трябва да се заредиш много търпение с много положителни неща, естествено. Той е много буен като цяло. Много е емоционален и много чувствителен понякога. Но общо взето всяка година си има някакви трудности и някаква лекота. Общо взето не мога да кажа кое. Но има и самостоятелност вече на 5 години, да, като нас, нали? Да. Емансипация. Еми, доста е самостоятелен. Аз смятам, че единственото и много важно условие, когато отглеждаш дете, е да го отглеждаш с любов. Това е най-важното. Ние сме малко зле с дисциплината, аз особено. Мариела играе лошото ченге вкъщи, аз съм по-добрия, защото ме вижда и по-рядко и ми се радва. И така, но може би най-трудното в 5-те години е самото начало, когато това малко нещо го виждаш. Ние в началото, като се опитвахме да го къпеме, ни беше много интересно. Да, голям стрес. Голям стряс беше и такива неща. И аз с стряс, как минава един твой ден? Включваш ли се, помагаш ли вкъщи? Аз знам, че те... Много добър въпрос, благодаря ти, Пете, защото това не е така. Той почти не се включва. Даже ако има нещо, ми казва, Любовче, е тук има малко прах, ако такова да го заглуша. Любовче, е тук само да им прибереш тези неща. Общо, взето нищо. Само това? Нищо, да. Абсолютно нищо. Господин депутат, така ли е? Сега започваме някакви семейни разправи по телевизията. Не. Тя ми обещава ни ризи да ми изглади от 3 дни и все едно става време за това. Ще успели. Да си ги кажем. Не, шегувам се. Еми, много ми помага, Мариела, аз нямам време. Тичам, знаеш, сутринта, сега вече в парламента, след това бързам за комисии, след това представления. След малко пътуваме за провинцията, затова бързам тук и да ходя на представления и така. И ти стискам палци, двете комисии, от които си част, разбира се, за българите в чужбина, но ти пожелавам в комисията за култура и медии наистина да се чуе гласът и вие с госпожа Нона Йотова да може да подобрите условията, в които работят вашите колеги. Ми, дай Боже да е така. Искам да ти кажа, че това е комисията може би с най-добра атмосфера за работа. Може би това се дължи на председателя на комисията Вежди Рашидов. Той е страхотен и много, много готин човек и така няма политизиране. Всички сме приятели в тази комисия и с Нона, тя прекрасна също. Се надявам наистина да работим заедно. Имаме разни планове. И така. Ние ви стискаме палци. А можем ли да помолим Сашко да ни кажеш едно стихотворение, ако искаш? Защото на 5 години, нашето предаване е на 5, ние вече можем да казваме стихотворение, да пеем, да танцуваме. Айде, специално за предаването да кажем стихотворението. Айде. Тук. Тук какво ви води всички животинците птички? Откора ще дам веднага най-прекрасната глага. Стопата добра ръчичка. Моята мама е едничка. Моята мама е едничка. Най-прекрасната игла. Най-прекрасна мама си имаш, наистина. Обаче, тати да попитаме, има ли кой да ти подсказва на теб? Изневери в повече или на живо от ония свят, като играете? Едно време има суфльори, наистина. Аз ги помня суфльорите, да. Да, аз като малък, но сега вече в повечето театри няма суфльори, никой не ти подсказва текста и затова стават много интересни импровизации. Та вечер има представление с Албена Михова и Кирил Ефремов. Той много смешно ме гледа, като си забрави някоя реплика. Там ги знам и двата текста, вече и неговия, за да му подсказвам. Но като се забрави текст, винаги става по-живо, по-интересно на сцената. А да, там ти играеш гей фризьора, той май играе депутат. Той играе, дава ли ти съвети като депутат на сцената? Ами много е смешно, защото аз имам една реплика там. От 5 минути съм политик и веднага рязко ми се приплю. Защото се плюеме и там избухват аплодисменти, много се радват хората и така. А откакто от 5 минути си политик, оказа ли се, че имате повече приятели? Ами, аз покажа, мога да пиша нещо, ето. Моите приятели. Опля. Всички бяха много щастливи, много се зарадваха, честитиха ни. Искаш ли да рисуваш? Заповядай, пиши една рисунка на предаването. Добре, благодаря. Ето, нямаме можеш много време, за съжаление, за нашите приятели. Сега сме по-заети и не излизаме толкова, не ходиме вече по заведения много. А той кой го гледа? Или си го гледате, или детска градина? Само ние. Ходим и на детска градина. Да. И може би тук е момента да благодарим на нашите учителки. Мамо, искаш ли да благодарим на твоите учителки?
А наистина попаднахме на много добри учителки, много добра детска градина. Да, държавна. Директорката е госпожа Велинова. Много искаме да й благодарим. Да благодарим на Руми, на Руми Димитрова, Руми Димитрова, на Искренова, на госпожа Искренова и на Лелката, която е Васка. И на Васка. Така е Васето, много сладка. Чудесно. Аз разбрах, че вие имате планове да ходите до Париж. Да, Евгений реши да ни изненада с една много хубава, приятна. Това не трябваше ли да го казвам? Откъде изтекла, Мария? От тебе ли информация? Не, някой ми каза. Не, шегувам се. Ми да, имаме планове, дай Боже, живи и здрави и да отидем до Париж, когато имаме време следващия месец. Шегувам се, понеже ти като журналист си изтръгвал най-личната информация от мен. Ето тук, взимаше ми едно интервю и аз не можех да повярвам. Аз си мисля, ей, нали сме приятели? И за гаджета ме пита, и за връзки. Ти за ми го връщаш. Да. Ама виж, аз при монтажа само хубавите неща ти бях оставил. Надявам се и ти така да направиш. Няма какво. А верно, тук път се наживо нещата. Как се поддържа? Готово написахте. А, виж какво написал? Какво е написал? Кул. Ма верно, кул. Да. Покажи го, моля те. Ама браво, мамо. Да, на първа камера, да. Той много хубаво рисува, наистина. Дай, дай, мамо. Е, чакай да го покажем. Да го покажем. Ето, на коя сме? Сашко, точно така. Сашко, кой е твой любим цвят? Черен. Защото, виж, че ние сме малко в тон. Виж, ето ти имаш зеленичко и аз имам зелено. Да. А харесваш ли Батман? Да. Йее! Имаш ли си любима песничка? Да. Коя е тя? Джони, Джони, ес, папа. Я изпея тът, можеш ли? Айде. Джони, Джони. Джони, Джони, ес, папа. И ти джуга, но, папа. Трябва двамата да изпълни. Цели лайс, но, папа. Open your mouth. Ха, ха, ха. Open your mouth. Ха, ха, ха. Браво, тър. Браво. Браво, мам. Ех, колко е хубаво на 5 години, колко много неща може един човек. Чакай да напиша моето име. Да, разбира се, напиши. Мариел, ние можем ли да кажем с какво се занимаваш? Защото се вижда, че при тази външност, това е любопитен въпрос. Дали си фотомодел, дали си актриса? Ами да, модел съм. Снимам такава художествена фотография с много добри фотографии. Таня Маркова, Росен, те са наистина много добри. Жълтата преса казва, че приличаш на Пенелопе Крус, според мен София Лорен. Благодаря. На паяците буквата е и моята буква. Ми май знам как се пише. Пали? Да, знам. Да. Аз знам как се пише. Ти си гримьор също. Да, гримьорка съм. Гледай как се пише. Актьорско майсторство също занимавам. Мога да я пиша. От време на време снимам някакви рекламки, нещо, такива неща. Да, в един сериал сега скоро снимам. Да, няма да казвам сериала. Чудесно. И така. Учила съм при Венци Кисьов 3 години в школата и това е било смисъл. Така ли ти е твоето? А вие как? При вас беше ли любов от пръв поглед? Аз също учи моден дизайн. Аз вече ставам като тебе. Моден дизайн последна година. Да, това много, много ме вдъхновява. Аз много обичам красивите дрехи. Въобще аз свързвам с красотата, суетата и такива неща. Също като теб. Благодаря. Много благодаря. Сега ще покажем и това произведение. Най-хубавото нещо са децата, нали? Да. Да, Пети, и затова ти предлагам да не се мутаеш много-много. Хайде, ако можеш. Очакваме изключване от тебе. Да, така, благодаря ти за това, ако не дойде от приятел, няма от кого да дойде. Защо казвате, че сте сицилианско семейство? Защото понякога сме много буйни и много викаме и всеки се опитва нещо да каже. Ние не мъкваме. Той и Алекс, и Евгений, и аз. И... А на кой кръстен Александър? Александър се роди на 23 ноември. Когато е Свети Александър Невски празника. Тогава, нали, е празника. И аз без да знам всъщност, той ни беше едно от фаворитните имена. И така, той се роди, не знаех, кръсти го и после всъщност майка ми каза, бе, ти знаеш, че днеска всъщност е Александър Невски празник. А Саша, ти знаеш ли какво така, значи депутат? Да. Какво значи депутат? Ами... Ще кажеш ли кой е депутат, мамо? Кой работи? Тате. А, така. А какъв искаш да станеш, като пораснеш? Ами, депутат. Депутат! Защото той, тати, не е ли и актьор? Да, и актьор е. Еми, точно така. А знаеш ли, тати, какъв е мечтал да стане като малък? Какъв? Пожарникар. Да. Ние нали имаме в пожарна малка в нас, тата? Да. Да. Знам, че а ти не искаш ли да ставаш футболист? Е, искам да стана, тати. Добре, тати. Ама кое от всичките ще станеш? Да съм, тате, тате.
Кое е по-трудно, да си жената до актьора или жената до депутата? Мисля, че по-трудното е да бъде жената до депутата, защото той вече е много зает, няма толкова време, сутрин става рано, много рано, защото преди не му се налага очаква, нали, толкова рано да става. Нали, да си вземе душ, да се приготви, после отива, след което пак някакви задачи има, после отива на представление и се връща в 11 часа. Даже ако някой път представлението в провинцията, се случва и по 2-3 дни го няма. 2-3 дни. Как минава един ваш ден? Ами, нямам в момента червено. Виж, да искаш червилце, имам, ама червеното нямам. Ами, когато сме почивка, гледаме да водим някъде Алекс да го разсеем, малко да... Happy birthday, моя! Да го разведрим с някакви приятелчета на някой музей, някакъв забавен център, нещо такова. Иначе той ходи на детска, аз ходя в колежа за моден дизайн, Евгений си е в парламента, после в театъра и това общо. Вечерта, ако по-рано си дойде, може да вечеряме заедно, иначе не се случва. Това е Мики Маус. Това е Мики Маус. И накрая, какво си пожелавате за вас и за Сашко? Ви пожелаваме си да бъдем живи и здрави, както и всички зрители, които ни гледат, да бъдат живи и здрави, защото това наистина е най-важното. Другото, каквото Господ каже. Аз ви пожелавам същото от все сърце. Може ли да ми го оставите, Сашко, за няколко? Ще ти го оставим с удоволствие за една седмица. Ние, Пети, също искаме да ти пожелаваме предаването Култ, както сега е на 5, да стане на 105 и на повече години. И все така да си номер едно, защото наистина е много хубаво предаването ти, е много забавно и много поучително и въобще всичко, което може да се очаква. Много ти благодаря, но нашето приятелство тук вече прозирам в един празнещ субективизъм. А хората искам да им пожелая здраве и късмет и да заповядат да идват по-често на театър. Кажи им къде играеш. Могат да ме гледат в Изневери в повече, в нашата голяма френска сватба, режисьор Асен Блатечки, в Наживо от ония свят и в някои от представленията на прекрасният театър, Малък Радски театър зад канал. Само за финал ми кажи ти, като чуеш реплика и дуплика, не ти ли става смешно или вече посвикна? А, свикна и лично обяснение, реплика, дуплика, вече ги знам нещата. А, така. Чета си конституция и така нататък. Много ви благодаря, че станахте част от нашия празник. Алекс, ела да дадеш на зрителите една целувката. Алекс, ти оставаш тук, моето момче. Ще дадеш ли целувка и там? Я погледни една. Ето как, кажи чао. Чао. Дай целувка. Да, а холивудски актьор и музикант Уил Смит, нали чухте, че е избрал музиката на българска група, за да озвучи видеоблога му. Да, може би знаете, Уил Смит обиколи Австралия, видеята му са озвучени с музика на българите от група Дайо. Кои са те? Това разказва Поли Гергушева. Аз оставам при вас. Ах, че е сладък! Страхотен шедьовър сте направили!